Политически коректни позитивни приказки. Епизод 8. Дядо вади ряпа. Живял някога в село Тръстеник, Русенско, дядо Стоян. Дядо Стоян отглеждал от двора си много зеленчуци, но най-много се гордеел с ряпата си, защото я бил засадил с кредит по програма за развитие на селските райони. Дядо Стоян поливал ряпата с всичко, което го дават по телевизията, включително вода за уста и шампуан против пърхот. За всеки случай. Тя бая пораснала и дошло време да я вади. Започнал дядото да дърпа ряпата, но тя не помръдвала. Той извикал бабата, която се казвала Айнас, защото била с татарски корени. Защо ме викаш, бе, Стояни? Казала баба Айнас. Точно повтарят великолепния век. Сусма, казал дядото, след което кашлял 5 минути, защото имал бронхит от времето на химкомбината в Гюргево. Ела да дърпаме ряпата! Дядото и бабата започнали да дърпат ряпата, но тя не помръдвала. Баба Айнас извикала внучката Радостояна, защото била кръстена на дядо и на другата си баба Радост. Радостояна излязла след около 2 часа, защото й отнело време да се чекира в Foursquare, да пусне селфи в Twitter и да си направи група във Facebook "Мразя да вадя ряпа и искам целия свят да знае това". Хванали се дядото, бабата и внучката да дърпат, но ряпата все така не помръдвала. Радостояна се обадила на Шаро, защото имала 500 безплатни минути и 300 смс-а. Шаро бил негърче, мил спомен на селото от заирския национал Ндингамботе през 1983 година. Хванали се дядото, бабата, внучката и Шаро, но пак не успели да измъкнат ряпата. Шаро на свой ред извикал майка си Маца, която била хигиенистка в общината, а в свободното си време леела куршуми. Ама истински. Дърпали, но ряпата едва се поклатила. Тогава Маца извикала Мишката. Мишо бил селския идиот, който може всичко да носи, стига да му дадеш лукче. И така дядото, бабата, внучката, Шаро, Маца и Мишката се хванали, дърпали и накрая издърпали ряпата. Тя била метър в диаметър и светела на тъмно, но в Русенско тия неща не правят впечатление на никого. Ряпата станала водеща новина в сутрешните блокове за цели 3 дни, а сговорната дружина я изяли и на всички им поникнали страхотни гърди. Край на позитивната приказка.